Окръжен съд в Разград е най-натовареният в апелативния съдебен район. По наказателни дела съдът отчита малко над 117 пункта, сочат данните от дейността на институцията през миналата година. След него по натовареност е съдът в Силистра, а на трето място е Варна. По граждански и търговски дела окръжен съд Разград е на второ място, на минимална разлика от съда във Варна. В тримесечен срок са приключили 96% от наказателните дела. В едномесечен срок пък са постановени 52% от съдебните актове. Прекратени дела за 2016 година няма. Процента на отложените наказателни дела е 29, което означава, че две трети от тях се решават с едно съдебно заседание. Анализа на данните показва също, че 31% от търговските дела са били отложени през 2016 година.